Сега ще изберем един ред и ще търсим семенцето, да видим как се справила с ялката. Вижда се как има много слама, много покривка. Доста е кално. Това е трудно откриването. Ето го. Едното семе. Ето. Точно където трябва. Сега да видим другото. Семка до семка, отстоянието е 40 см. Значи трябва да е някъде тук. Междуредието също е 40. Така, ето е точно където трябва. До червечето. Не знам дали се вижда. Ето я семката. И от реда няма и следа. Ялката в момента е нагласена без турбодиска, режещия отпред, който е. Само с миниколета, които зачистват. И сещите, които са. Ето това е където е засято. Понеже е доста кално, затова сме примахнали култера. И само с натиска на сиялката се и поддържа дълбочина.